Не. Слушай ме сега. Изобщо не отлагай стартирането на собствен бизнес, защото единственият начин е там да се научиш. Бизнеса не чака. За реализирането на всяка идея са необходими три неща. Ясна цел, силно желание и проактивност. Бъдете активни, действайте! Има стартиращи бизнеси, които изискват 100% от времето ви и пълната ви отдаденост. Но не всички бизнеси са такива. Попитайте ни! Има един единствен начин да разберем какъв потенциал носим. И то е като се провокираме. Можем да успеем, можем и да не успеем. Но ако не рискуваме, губим със сигурност. Понякога е много по-трудно да убедиш себе си, отколкото да накараш инвеститорите и хората да повярват в идеята ти. Хубаво е, когато вложим енергия в мисия, която има значение за нас и за другите. Бъди себе си. Не се опитвай да копираш чужди модели, защото тогава губиш страстта си. А страстта често е всичко, което имаме. Когато имаш ментор, дори и да те литнеш, има кой да те хване. Има кой да ти покаже камъните по пътя и да ти вдъхне увереност, дори когато тя ти липсва. За ментор трябва да изберете човек, който ще се ангажира и ще отдели достатъчно време, толкова колкото е необходимо. Човек, който ще ви насърчава, ще ви отправя градивна критика и ще ви предоставя различни ресурси и не само това, но и контакти. Нормално е да се страхуваш. Нормално е да не знаеш откъде да започнеш. Всички сме били там. И аз съм тук да ти помогна по твоя път към успеха. Не се бой, момиче. Създадохме тази програма, защото вярваме в теб, както вярваме в себе си. Каквото и да си постигнала до сега, можеш повече. Да го направим заедно.